Кюстендил излиза звук, всички млъкват брат. Наиден кюстендилеца тежък няма назад. До него маги, огън, жена до него стои. Който тръгне срещу тях, лошо ще му гори. Ама до край ще върви. Айде сега за Наиден кюстендилица за патрона и за неговата жена магите овен састе Анди Бари Германия. Кайбут крал и кралица, никой не ги пипа, знай! От Кюстендил излиза звук, всички млъкват брат. Наиден кюстендилеца